Трафикът в София става все по-натоварен, а метрото все по-необходимо транспортно съоръжение. Затова неговото разрастване е от изключително значение за жителите и гостите на града. Метрото пести време, пари и пази природата. С него придвижването е бързо, лесно и удобно. Но изграждането на метрото не е лесно. Така, през 2014 започна строителството на участъка от метростанция Джеймс Баучър до метростанция Витоша, който е продължение на линия 2. Той е финансиран от Европейския фонд за регионално развитие, Оперативна програма Транспорт 2007-2013, Оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура и местно съфинансиране. За да се направи тази метростанция, работниците изкопаха близо 140 000 кубически метра пръст, изляха се 40 000 кубически метра бетон за конструкции и преместиха над 4500 метра комуникации. Метростанция Витоша е подземна. Дълга е 171 метра и обхваща две възлови кръстовища на столицата – на булевард Черни връх с улица Сребърна и на булевард Черни връх с булевард Тодор Каблешков. За да може по-бързо да се възстанови движението по булевард Черни връх, строителството на станцията започна с изграждането на шлицовите стени и покривната плоча, а после се изпълниха вътрешните конструкции. Тунелът между двете станции е с дължина близо километър. Той е построен по нов австрийски тунелен метод, във варианта му с опорно ядро. За да прокопаят тунела, работниците преместиха два газопровода над станцията. Сега метростанцията е една от най-натоварените на софийското метро. От тук пътниците могат да стигнат до центъра на София само за 7 минути. Тя е отправна точка на всички, които в свободното си време изкачват Витоша. Нейният дизайн е изцяло вдъхновен от планината и създава усещането за тържество на природата. Метростанция Витоша е изградена като стилизиран образ на планината. Това е един храм на природата. The first time I saw this metro station, I arrived and I said, wow, it was looking like something like a space shuttle, but without the furniture. So I took my camera, I ran here again, and I think I took one of the best pictures I ever took with my camera. Дизайнът е творение на архитект Ирен Дерлипанска. Специално за интериора на станцията са проектирани основните осветителни тела, наречени пендели. Те създават допълнително усещане за тържественост в залата. Днес повече от 20 000 пътници използват тази метростанция всеки ден, а перспективата е линия 2 да продължи нагоре към квартал Драгалевци.